на кончето. Това е. Има между другото много легла. Тук горе могат двама да се съберат. Там един трима. Тук един 4. Тук още двама 6. Тук двама 8 и там един 9 човека. Много приятно е направено, готино. Има соларен панел, между другото. Тук всеки оставял нещо, чай, захар. Много приятно, като се затвори вратата и става много плътно. Тук изгледа